Добър ден! Днес се провежда ученическо самоуправление в нашото училище ЗПГ. Аз съм Жора Муникатов и днес съм заместник на директора. Да бъдеш директор е много трудна задача, защото трябва винаги да си на точното място в точното време. Всички, нали, търсят твоето мнение, разрешение и винаги трябва да гониш задачи. Утре е той! Да ги похвали! Нещо, една снимка с него, благодаря за... Нещо предложение, да. Нещо, което направихте. Ето предложение, да, има предложение, да. Аз не чакам, няма да искам. Директора да каже, да бъде това да си каже мнение, впечатление, да. Динамични, много си нека си подигам някой да. Пригласи, ама много. Ти дойде да видиш тук, защото там видеха някои деца и някои деца. Да, някои деца. Ето ще видим, веднага започва някои деца, защото ние никога не казваме ученици деца. Да, деца, да. Кой ми иска пак? Да, много бързо ни, че ми надо. Не, сутринта малко беше така, не беше толкова напрегнато, нямаше, нали, докато се събудим деня и хората да се събудят, почне да идват. И деня мисля, че мине успешно. Много търчане, много бягане между стаите, нали, все трябва някой да търсиш, да те се търсят. Динамичен е. Някои нали ни приемаха на сериозно, така доста на сериозно, а други нали, с насмешка. Дори имахме и случай в края, който се разреши така с хип. Да се заместни директор по нестрелната част. Това треса е всяка една програма, всеки един учител. И другото, което ако няма кабинет, трябва да се намеси всеки един според техните изисквания, кой къде е искал, кой какви предпочитания е имал. И малко се объртат нещата, но накрая всичко успяхме да направим както трябва. Да, аз искам да кажа, че столниче е почти изцяло нейно дело. Много правилно съм ми обяснила, разбрала е. И вече може да ми помага от тук нататък, докато още е тук в училище. Подготвен кадър. Да, подготвен кадър, даже те изнаби желания, че сама може да ми помага. Така. Да. Така също благодарим на хората, които ни показаха нали, как, какво да върши, как да го върши. Това е много важно. Не само тук, но и това в живота. Не само не си позволи да покажем на директора. Чакайте, случи. Благодаря. Давайте другите. Кой там? Кодата е един. Аз и какво правихте вие днес? Направихме програмата на цялото училище на компютъра написахме. Много трябва да се внимава да не се обърка нещо, защото после ще има следствие. Бъдете на детска дарохте ли? Не, да, те си прекласен, те си от физическо, там как ни го обидели да бъде. Той да е на момиче да подадем от вас за освобождаване от часа по физическо, но трябва, нали, да заявление. Да, документ от личната, за да ви потвърдим това. Аз се радвам, че взех длъжността на госпожа Карамфилкова, която е помощник директор по учебната дейност. Също искам да повторя пак, хареса ми. Разбрах, че работата е както с ученици, така и с учители. Работата в екип е важна, динамична е, доста натоварена. И повечето, който има проблеми, се обръща към нея, както ученици, така и учители. И аз искам да благодаря на Влади. Постарах се наистина така да я въведя. Значи и тя подготви една заповед за училищна зрелостна комисия, подготви, даже помогна на ученик и заявление за самостоятелна форма и протоколи два направи, така че основно това, което така бях си запълнувала, нали, за деня и тя помогна да... Не съм още приключила, но така значително ще ме облегчи, т.е.
в работата, която предстои след тя, да, особено с протоколите. И така, аз им казах и на тях, ще се радвам, ако наистина след години ги видя тук в училище. Мисля, че ще се справиш чудесно. Обсъдихме практиките и наместихме часовете. Там на един протокол за валидирането. Обява за Трифон за Рязан на банкет там. И нали, разбрах, че също е много динамична работа, много се разкарваш на горе долу. Това е много по-вече. И това, цяло вресни, бих повторил пак. Динамична, като цяло, разни ученици, разни истории имат всички. Всеки с проблемите си, кои по-сериозни, кои неци, по-елементарни, както малко деца се държат. Като цяло съм много доволна и научих някои неща и повече. И пак се радвам да работим заедно с кожата. И ви ще помагате. Разбира се. Някога вашата гледна точка може би е по-правилна в някои положения. Защото сме в тази среда. По-неутрални сте, ние понякога сме така от обременеността на работата и се завираме в един коловоз и пакците не ги дигаме много, а трябва да ги дигаме. Значи аз също се радвам, че помагахме на госпожа Каралешкова. Имахме възможността да сами да разпитаме ученик за съществието. Работата нея беше по-динамична, колкото очаквах. Мисля, че се справихме с Мариела. Проблемите са от всякакъв тип, дори възникват и без да се предвидени. Примерно това страницата. Дискошчето. Което беше... Да, имам секция, има всякакви хора там. И аз искам да благодаря. Не съм и подозирала, нали, че двама заместника ще имам, но оня ден в петък, сега вече не съжалявам, че ги избрах двамата, нали? Справихте се чудесно и така необходими са още качества човек да развива. Те са още малки, но ако изберат да работят в тая посока, трябва да развиват още качества, които са важни. И те сами усетиха, нали, колко трябва да се търпели, колко трябва да умееш да задаваш въпроси, за да извлечеш това, което ти е необходимо, но благодаря им, справиха се чудесно и от тук нататък наистина ще се допитвам до вас за някакви неща, които виждам, че младия мозък реагира вече по-различно и по-бързо и по-прагматично дори. Благодаря ви. И да извадя една карта за фитнес на господин Агов четвър. Аз днес като го замесах, последно тичах по коридорите. Доста физически, физическо натоварване. Психически не чак толкова, ама толкова и психически, като ти дойде да се отде човека в кабинета. Тук и ядеш сладко, е това било сладко. Постоянно хора влезна. Да, и психически също. Постоянно много хора. И физически доста натоварен. Цяло хареса ми, от учинска гледна точка мислих, че е по-малко работа на сега. Но като дойде време да го замести, да. Как ми смешка програмата на печатките ги? Още не. Са седми час. Планирано. Значи да физическо движение на тези сати не има време. Значи ще си довършиш работа. Да, до седми час на Едузе, а до 1.20. Докато се свършиш. Докато се свършиш работа. Добре. Да, на нашата работа няма работно време. Няма 8 часа. Свършиш. Докато свършиш. Имаш предупреждение часовника. Не знам да бъдете на даде предложение, да участваме и в съвета, да видим как се става. Аз съм Каралеш, аз при разговор с директора, те може да ми им предложим, защото те също днес имаха задача да ръчват покани на ученици, които са предложени за наказание. Бъде подкрепена тази идея, директора да си подвърши или директора ще каже утре, ще го обсъдите. Той ще бъде на 21 от 2 часа, малко необичайно време. Не има ли? Много по-добре ще бъде за тях, защото часовете веднага. Това са 5 ученика, може да изникнат и още тогава поканени. Не се знае, да. Просто да видят една процедура за наказание, как минава. И да имат право всъщност да задават и те въпроси, нали, на
аз ще ви запознаете какви... Това е причината за отсъствие, нали, при една голяма част. Ако искат да ми задават въпроси, просто да видят как се случват нещата. И помощни директори, всички екипа. Ако искат да присъстват. Ви ориентирали, вие сами се влязахте в установката тук. Да почна аз, айде, защото да помисля с това. Значи аз когато дойдох 99-та година, тогава всъщност в тези години ставаха масово назначенията на съветници и психолози в училището. Тогава не е имало. И да ви кажа, че почти никой нямаше представя тази позиция, той човек какво трябва да прави. И самите директори. Даже понякога имам усещането, че оставам неразбрана и от ръководството за някакви неща. Нали, съвсем психологическата страна на нещата, защото и може би пък тя друга работата, на всеки различна работата. И ако не обясниш за какво става въпрос, така че ми беше малко, не малко, ми доста трудно. От гледна точка как да си организирам деня. Значи директорът ти възлага някакви задачи, нали, които са. Но ти трябва да си направиш организация на деня с коучинг, как да се видиш, как да се свържиш, какъв е проблема. И лично на мен ми беше малко странно в началото и трудно, защото това беше нова позиция изобщо за страната и за училищата. И така обаче в процеса на работа, вече контактни колеги, чуваш се, консултираш се и навлизаш. Сега вече е съвсем различно. Тогава ми беше трудничко. И бех точно като се връщам, кой спомена, на Митарчане. Всичко правиш и не знаеш. Накрая, като систематизираш, нали, всичко е работа и опит. Свикваш, допитваш се, излизат нови изисквания, административна страна има, това им споделих, че това е за мен не е толкова, не е толкова важно, нали, какво ще напишеш, но се оказва, че в нашата система е важно материалната книга, какво ще напишеш, защото това доказва, че ти работи. Да, има и всякакви неща, всякакъв характер. Но тъй тук стигат едно семейство, да кажа. Да, така си. Познавам се. Сме кой какво може, кой какво не може. Точно, това е екипа. И да се допълваме, когато всеки си знае отговорностите, какви отговорности и задължения има. И понякога се налага да дадеш и в помощ на другия. Защото няма как. Има срокове, гонят се и при положение, че колега те помоли, нищо лошо. Повече време, колкото съм с семейството, съм тук заедно. Гледаме се. Видите, като почнете работа един ден, живи, здрави и вие ще го усетите. Това, че една голяма част от времето ти минава в работата. Сега е друго. Гледната ви точка различна за тези неща. Предполагам, че преди колегите е било така, е трудно и едно и на тях. Всяко начало, като започваш дадена позиция нова, е трудно. Ами да, защото аз пък като дойдох 2002 година, това беше за първи път съвеждаш такава длъжност, помощно директор по административната дейност, защото тогава беше свързано с броя на паралелките. Ако има 26 паралелки и повече, тогава можеше да има такава длъжност и тук тогава имаше. Аз започнах при 30 паралелки. Мисля, че бяха 2001 година. И просто нямаше, до сега никой не беше вършил тази работа. И лека по лека, значи има и нещо друго, имаме и длъжностни характеристики, в които така е натвърдено. Горе-долу задълженията, които трябва да изпълняваш. Неки прочетоха ни ги дадат. Да, ни ги дадохме да ги прочитат. И съответно вече с тази длъжностна характеристика, съобразява се, изпълняваш се задълженията, те постоянно покрай нормативните документи идват нови, изоставяш едни, започва с други и постоянно развитие на нещата има и лека по лека пътя се оттъпва и идваш. Какво трябва и какво ми трябва да правиш? Вземете си кое е старшан, тук им го обучавам. Да, ето и аз казах на Влади, може да идва да ви помага, когато има сесии. За протоколите. В някои държави, нали, в дадени предприятия, задължително, когато обучават старшанти, един вид трябва със сигурност да има двама, които подготвя, защото жив човек си всичко се случва. Да. Може да решиш да напуснеш, може да разболееш, нали? В принцип има такива правила, ама България. Или когато се въведе това. То не е изискване, както е на Запад, но се отчита. Много голям плюс е, ако си полагал доброволчески труд. Така че предимство при кандидатстване и така нататък, ако имаш, нали, часове доброволчески труд. Не само да се, не само да се работи срещу заплащане. Може да го има в новия.
Нови неща. Лесно няма, трябва да знаете и да сте готови, че лесно нищо не се случва. Човек трябва да полага усилия, да се интересува това, което прави и да обича това, което прави, защото това те движи всъщност да се развиваш. Ако не харесваш нещо, което правиш и си там просто една фигура, то във времето се вижда и резултати нямаш, а и самият човек, не знам хората такива как се чувстват, нали, но трябва да обичаш това, което правиш, така че замислите се от тук нататък, това, което ще изберете като ваша професия, наистина да ви е по сърце. Просто.